Alkışlar çok zayıf geldi bana, alkışlar. Bu taraftan alkış yok. Bu taraftan. Orkestra, biz bir alkış yapalım bakalım. Bakın, alkışa bak. Şimdi Mustafa abi, bir damardan öyle bir anam anam okuyacaksın. Ama ağlatmayacaksın bizi. Buraya gelmedik ağlama. Söz mü? Ağlatmayacaksın bizi. Yemin et hani, ağlatmayacaksın bizi. Yemin et. Onun canında ne varsa onu çalsın. Hadi canım benim. Hadi buyur. Нека с първия поздрав да поздравя специално младоженците и ако обичат тук на сцената. Защото ще ми присъпни гласа, тук да са. Алама деди! Dünden de döneceğim.
Ben de bu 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 Ben de bu
Всички!
Show! Show! Show!
Нимо, нещо толкова с реклама, с петела не става. Айде да видим специално за Мима! Со, ага пактили, гледам, че на двадеш може да дадеш за ръпнея, не е проблем. Няма проблеми, заповядайте ми дай сега. Спонтанни Алто! Номер едно!
иска да говори нашия оркестър си, нашия оркестър! Thank you.
da ti s nama ćemo da razgovaramo. Nama sve su. Ovo je ljubi kasa. Odavno.
пъзнав, че специално, ако може, родителите на младоженците да дойдат тука. Родителите на младоженците. Искам да ги поздравим с една прекрасна песен. Нашите деца да обидаме, всички за там живееме. Тяхното бъдеще да градиме. Дълги години работиме, нашите деца да отгледаме. Всички са там, живееме. Тяхното бъдеще да градиме. Децата порасаха, а ние остараваме. Децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Децата порасаха, а ние бавно остараваме. Дай ми Боже замети, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Поздрав специално за родителите на младото семейство! Ският им ска, споменът остава нашите сърца. Весели, щастливи, те пораснаха. Винаги за нас остава малките деца. Децата пораснаха, остараваме. Дай ми Боже замети, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Децата порасаха, а ми остараваме. Натеклите сватби, фаворит да поканиме. Благодарим. Yeah.
Haydi, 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 ha
Haydi familya, familya olacak. Jumuk tızdan veriş. Oo. Abi dede, sarfaş dede. Oh,
до нас. Чек за младоженците и за кръстника!
нашего кръстника. От малката вранка за малко семейство, която им желай много семей живот, да са живи и здрави. We'll be right back.
Имаме рок и пауза за оркестър на моето кафенци по едно цигарне и ще бъде... Защото той си я дари. Балер гърчая, балер гъл, така на боли, ой кача. Камо кем пида ди, спида я, февролен садине. Mother
Тоа зборота. Борото продължава. Не да ди ди да. Не да ди ди да. Барута, само се извиняваме за момент, е много чуд, Косово, много бърза. Не бъра, брат. Бабата и малки ще минат, бабата много плачат. Бабата, мойка, баба, малки ще минат. Бабата на свата ще мине и малкия, защото имат дете много плачат. 50, 100, 150, 200. И 20 за Пампер си предварително давате. Дай един поздрав оркестъра.
Айде продължаваме с Салито. Ще не извинете, момчета. Салито дарява 130 лева. Чи, како, чи. Давай оркестъра. Чи. Oh!
sebe ovu peliku da se živi i zdravi. Srbaški je zvuker Koko. Alčo, evo ćemo pozdraviti, brat. Samo za moment nešto romansko vam za Kokotu. Daj, dođi da nam pravi. Hajde, Simenov, sjedo. Treći dan sa dolara, kuda poče do paja. Hajde, za koga to? Za paši i pakla pa, sa svojnima će sa pa. Treći dan sa dolara, le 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 le. Mamica da zapojena tuka pri nasa gubiče. Prestoje vreme Kokotu da nema 120 leva da je živ i zdrav. Mama Biska da nema Skaršavi u dela vazdavnici i organi. Kostumi i bokser. Dajte, eskize. Седни са врати лати пред мене. Дако ли ја тате? Хайде оркестра, кичет. Thank you.
sa njimi zove. Оркестъра сега да премине малко по-бърз так, понеже Юсмен чуи два, той е по-бързите. Давай оркестъра. Ама искам, кичък, кичък искам. Здравей!
nek za privatna braća malo da uspijem samo Holandija. Na Janko 50 euro Cezgin и 50 euro от Бурхан. Той са пари от Китинген, от социала. Айде оркестъра за Бурхан, за Цезгин. Китинген, айде Китинген. Гостите от Водолей, ресито да заповяда. Алчо песента Сали Сали. Целка за тебе, тебе и тебе. Хорошо.
gemimde içersin. Salim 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 restoran. Оркестр, нямани могат, нямани вей. И нямани знаят. Следващия, Медин моя шуга, изпраща да учи от 20. Каршалък с Кайлма. 40. 60. Каршалък с Зерум Калма, седа йола. 100 лева дарева, Бетинчо, да са живи и здрави. Следващия... Айде, заповядайте. Джейха, виж кой там. Алчо, айде, ага. Дели си мама. Че си? Алчо. Обе де печ, кан че кери мон ги маша, ги те нори, нори. Sipadili, aramarendeli, çok delisi.
Клернетиста тисто да направи без да спира. Ајде вака. За Севчан специјално. Кратко. Ате. Што го научим? Што го научим? Ајде вака. За чорапите. Оле, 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 оле. Специално за најпрекрасната жена во Вредово, за жената на Севчан, оригинално. Едано. Миша, Миша, Миша. Оркестрата на Вредово, грешка работа за Вредово. Танчу! И
150 патилито. Фамино. Поздрав специално за патилито. Цялото семейство, обаче искам гърчиво! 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 Браво, браво! Да се живи и здрави! Дай Боже да има ти признаци! Гърчиво! Ебо, Алчо, Дамарянки, издуеме стърдеше! Благодарим на играещи, на даряващи, сега се изключу наред! Спадес! Аскер arkadaşım özellikle. Açacık meşe dallarında. Açacık meşe dallarında. Sezgin dağ filisi. Çık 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 çık
onu kartofa. Sen bak. Hadi bakalım. Tamam. Hadi dur. İskemesi bu. İskemesi. Taka da kutaj. Ako taksi igrar küçük gelen. Haydi. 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 Sırmakla orijinal mı? Haydi bırzo. Yaşa. Momşet olma ne tepkin var yine. Запоярат на данцинг, ако обичат. Шевил и сватовите да се гласят от Косово, ако обичат, да запоярат при нас. Моя приятел Шевил Дарева. 50 лева Дареваш. Ще бил кичек на оркестъра, кичек. Thank you.
да продължаваме специално за сватовете от Косово, оригинално. Ще било продължава. Китара кючик! Още 50-100 лева да рева. И така, брата на Свата, първи. Да, да, да.
Добре, брат ми. Сто лева дарява мой брат. 200. 250. Двеста и шестьдесят, 270, 280, 290, 300, Еснавкичен, ако може оркестъра. От брата на Свата, да е жив и здрав. Оркестра от Албан.
Кумшията си е Жан от Косово. Това е снимка промоция. Сержант дарава 50. 100. Десет точки за оркестъра. Прощавайте 20, 40, 60, 80, 100 лева от сестрата на свата. Кючек оркестъра. Майката на нашата снаха, по-точно свата, точно заплана и ти тук врат ми. Ти е много важен човек. Свата подарява един златен пръстен на зетя. И един синджир за дъщеря си, за нашата снаха. Да, разбира се, за Света Кичек оркестъра. Най-имаме я.
ljubav.